Пътека на времето, между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Еленчето от Агатово, между бронза на времето и сърцето на платото. Преди повече от 2500 години, под светлината на огъня в ковачницата, майстор създава малка бронзова статуетка на Еленче, която ще живее векове наред. Днес тя е символ на древната магия и богатото наследство на деветашкото плато. Как една малка бронзова фигурка, намерена случайно през 30-те години на 19 век, събира в себе си истории за древни цивилизации, божества и безвременни традиции на местните хора, които все още вярват в магията на тези земи. Ще разберете как агатовското еленче се свързва с древните тракийски вярвания и е не само част от историята, но и от бъдещето. Магията на бронзовото еленче е не само в историческите му корени, но и в начините, по които древността продължава да вдъхновява съвременните поколения да съхраняват наследството си. Това е история за един малък символ, който носи голяма сила, да свърже миналото с настоящето и да вдъхновява хората да работят заедно за опазване на своята история и природа. Каква е историята на този мистичен символ на деветашкото плато? Време е да откриете не само миналото, но и бъдещето му. Готови ли сте да се потопите в легендата за бронзовото еленче и да откриете как една малка фигурка може да промени бъдещето на едно място? Преминете по пътека на времето, между бронза на времето и мелницата на бъдещето и посетете село Агатово.